Здравейте, приятели, аз съм Зевс и днес ще играя Майнкрафт с моят приятел Energy. Днес ще се опитаме да намерим Iron и ако не можем днес, ще успеем утре. Аз убих овци, имам за легло. За две ли? Да. Добре, айде да го правим. Само да видя дали имам крафтинг. Има на спална. Ева. Ти твоето. Не. Моли, без диско. Между другото, ние сме нови играчи. Това е първият клип. Не мога да легна. А, легна, да. И сега спим. Храна си имам малко, ама... Там видях кол. Отивам да го взема. Да ти дам ли дърво? Не. Добре. Аз си направя кирка и отивам. Добре. Да направим печка да изпечем. Имам кравешко и от прасе. Аз ще взема дърво. Добре. Само 2 кола. Това не е нищо. Аз имам 12 необработено и 14... Не, 14 необработено и 12 обработено дърво. За къщата ще ни трябва бело. Имам 6 дърво. Добре. Отивам си правя кирка. Ти дам ли камък да си направиш камен? Да. Имам вземи 3. Там въгъла има. 3. Там. Да, тук са другите 2. Там са другите 2. Зеги. Яде ли се? Защото ми се яде много. Аз също ще си взема. Ще направя и такова. Добре. Печат се. Добре, да вземи там прасето. Да си направя меч. Брадва. Кирка. Взехме се от 2. Не си взел. Аз ще помислих това къде е готово. Значи... Аз трябва да се наем на макс. Почвам да правя мината. Не. Значи праси камъна. Да. Кирчук? Врата трябва ли? Не. За кое? А чест имаме ли? Може да правиш. Вече имаме. Окей, let's go. Let's go, Power Rangers. Добре. Още едно трябва да слушам. Искаш ли месо? Да. Сложи го в чест. Дай. Чакай. Първо ще сложа това слава. Това. Сега ще си подредя нещата. Аз слагам 2 пръчки. И такова месо, къде не е обработено. Сложи го да се направи. Сложих ти 3 необработено. Бързо. Да го сложим. Сложи го. Аз каврам. Вземи ги ти. Мали без искам. Добре, взимам тази кирка, взимам малко дърво, малко пръчки. Си направя бутушки. Готово. Аз ще имам тълкчета. Аз слизам минут. Нямаме факли. Да знаете, че играем от телефоните. То си пише, мисля.
Не, то се вижда, че има копчета. Тия. За ходене, скачане и че натискаме. Така. Ох, 15. Да има. Моля, тук има вълна на всеки. Ще събирам. Добре, аз слизам. В мирата слизам аз. И още долу. Мислиш, че има диаманти. Майко. Да сме толкова близко. Ти дек слезна? В мирата. Скелет. Слушай. Само да няма спане на скелети. Абе, няма страшно. Защото че трябва да ги потроша всичките. Šta? 100% има пещера с скелети. В тази тъмница. Слагам факли. Ти колко имаш? Ето. Пещера. Виждаш ли? Да, и аз сложи на факел. Да видим какво. Чупи дърта. Тук долу има малко камък. Пази се. Ого. Откъде идва, бе? Нищо, аз ще го избия. Аз ще го избия. Добре, аз ти имам да купая. Не искам да намерим айна. Тук няма нищо. Как няма? Може има. Поне 6 айна за 2 кирки. Я изчай малко. Да. И така си взимаме камък за оръжие. Като нямаме айрон. Имам една факла. Стъмвали се и аз да видиш. Защото на ми е Светло? много малък кадър. Не кадър, за да гледаш надалече. Пак ли, бе? Не дърта. Искам да си направя въдица. Това е трябващо нещо, бе. Не! Гоши не шиваме за такова. Застрели. Ти колко факли имаш, бе? Още 4. Излизам. В мен има една. Направи тавана по-голям. О, ес! Ко? Охо. Бе да го изхвана. Аз имам едно. Не, аз трябва да ги щупа тия. Аз имам едно в мен. О, тук колко. Взимай кола. Пази се. Да не падаш при мен. О, тук е фул. Мисля, че се развихме малко. И мина си направихме, ама не много голям. Няма светло още. О, добре.
май нещо се печеше да... Имам един кол остана в честа. Боже, О, това няма го пипаш. добре. Само долния. И това. Кокошката е О, намерих яйце. Вижте как... Боже, О, в тебе трябва да има... вижте как фърлям яйце. Буф. Перо ми дай. Не е в мен. Нямаш ли? Не. Си направо страни. Нямаш ли? Аз ще си направя. Добре, една пръчка. Имам 4 стрели за сега. Не ми ги пипай. Боже, нашето време е залягане, видя. Лава намери. Аз ще спим. Секунда. Знам, не можеш да го вземеш. Моето легло беше това. Мисля. Къде си? Къде си? Ето е тук. Моето е това. Аз съм тук. Легнах си. И с това спане нашия клип ще свърши. Добре. До скоро Довиждане. виждане.